Ехо, здравейте олимпийци, аз съм Рони, денят е четвъртък и е време за нова доза английски язик. Днес, скъпи олимпийци, съм подготвила за вас едно много интересно и любопитно видео, което е свързано с интересни думички, които може да видите по двойки в езика. Ще разберете какво имам предвид, ако изгледате видеото до края. Готови ли сте? Let's go! Е, скъпи олимпийци, а коя е именно нашата тема, това са омофоните. Или моята топ 20 класация на такива думички. Малко по-късно ще разберете какво всъщност са омофоните, кога можем да ги използваме и защо така се наричат. Добре дошли в нашия YouTube канал. Аз съм Рони, както казах по-рано. Преподавател съм в Езикова академия Олимпия, както и съосновател, учител по гръцки и английски език. Заедно с моята любима приятелка Моника създадохме академията и споделяме обща мисия, а именно да да разпространяваме знания по един различен начин. Надявам се това, което правим да ви харесва и ако е така, абонирайте се за нашия канал, харесайте това видео и ако ви е полезно, разбира се, споделете го с приятели. Както вече ви казах, аз съм Вероника и съм част от екипа на Езикова академия Олимпия. Приятно ми е да се запознаем. А вие, кои сте? Може да се представите в коментар. Нашия канал Скъпи Олимпийци има различни видеа за езиците, които преподаваме, за английски, за немски, за гръцки език. Имаме и една много любима рубрика от нашите олимпийци. Книжна неделя, тя е за четене на различните езици, така че абонирайте се за канала ни, ще виждате различни и полезни неща, като натиснете бутона subscribe или абониране и камбанката, за да сте от първите, които получавате известия за всичко ново, което качваме. Благодарим ви за това, така ни помагате да достигаме до повече хора. И сега време е вече за темата ни днес. 10 двойки омофони на английски язик. Направила съм ги по двойки, ще видите малко по-късно какво имам предвид. И така, какво, скъпи олимпийци, е омофона? Омофона олимпийци е думичка, която има същото произношение като друга думичка, но се различава по значение. Разбира се, в английския има и други видове омофони, които са... А, по един и същи начин изглеждащи думички и по едно и също произношение, но имат различно значение. И така, ние ще разгледаме първия тип омофони, тези, които се произнасят по сходен еднакъв начин, но имат различно значение. Подготвила съм ви моята класация. Първо ще разгледаме пет двойки такива омофони. Ще обсъдим тяхното значение. И така, първата двойка от моята класация е думичката сел. Вижте от едната страна как е изписана. Вижте и от другата страна сел. Произнася по абсолютно един и същи начин. Какво означава първата думичка изписана с си? Означава клетка. А втората сел с с означава продавам. Втората ми думичка flower, много популярен умофон скъпи олимпийци flower. Първата думичка е бръшно, а втората цвете. For тази е много често срещана скъпи олимпийци. Двете думички for са много често срещани. Едната означава за, предлога за, а другата е числото 4. Вие знаете ли ги? Следващият умофон here. Here – тук и here – чувам. Следващата думичка – night. Night – рицар и night – нощ. Е, олимпийци, знаете ли тези думички? Замислили ли сте се всъщност, че се произнасят по абсолютно един и същи начин, но означават и се пишат нещо различно? Така, следващата ни групичка, олимпийци, от омофони – right. Right. Изписано в първия начин означава правилно или дясно, а пък по втория начин е глагола пиша си. Си, много актуална думичка в момента, море и си, виждам, гледам. Сън. Сън, първата думичка, олимпийци, означава син. И втората, слънце, като нашето слънце тук на тази картинка. Следващия, следващата ни групичка – стил. Стил – олимпийци. Първото означава кръда, глагола кръда, а второто – стил. Чували ли сте за мена в стил? Мъжът от стомана. И последната двойка омофони скъпи олимпийци е weather. Първата думичка weather е време, а втората weather дали. А знаете ли тези омофони? Ако пък вие се сещате за някой друг такъв омофон, някоя двойка от такива думички, ще се радвам да ми я напишете в коментар. Покажете ми колко всъщност сте любознателни. И така, скъпи олимпийци, надявам се тази тема да ви е била интересна и любопитна. А знаете ли каква е разликата между Rose и Rose? напишете в коментар. Знаете ли как четем думички, които в началото започват с KN? И има ли, скъпи олимпийци, омофони в другите езици? Оставам на вас да отговорите на тези въпроси. А ако искате да научите други полезни неща, свързани с английския, не се колебайте да ни попитате за тема, която искате да разгледаме. Е, олимпийци, оставям на вашето внимание. Остатъка от това видео напишете ни в коментар, ако имате въпроси. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим отново много скоро. Чао, скъпи олимпийци! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете абониране, след това камбанката, за да получавате известие за всички нови видеа, които качваме. Благодарим ви, че бяхме заедно.